Днес съм ви подготвила един бърз урок в Canva, с който да ви покажа как да направите покана за родителска среща чрез шаблон в сайта. За целта отиваме в секция шаблони. Тя се намира и ето тук в лявата лента на сайта, откъдето разглеждаме самите колекции и отиваме на покана. Оттам просто изписваме родителска среща и избирате шаблон, който смятате да персонализирате. В случая аз съм се спряла на този. Веднага може да го отворите, да разгледате всъщност как би изглеждал той и да преминете към неговото персонализиране. В случая той се зарежда много бързо, при което аз ще смена името на нашия файл на покана за родителска среща. И ще започна да разглеждам самите елементи, като преценявам кои да запазя и кои не. В случая тук отгоре може да поставите лого, аз ще го премахна и ще увелича ето този елемент, тъй като всеки от тях е интерактивен и съответно може сам да бъде променян. За промяна на текста може да използвате лентата отгоре, както и да добавите ефект. В случая аз съм преценила да има лека дебелина около самите букви, като съм избрала как точно да изглежда. Ето виждате, той може да бъде променян, като разбира се, допълнителните настройки виждате от лявата страна в менюто. Продължаваме с информацията на нашия лист. Ще запазим датата 10 септември. Като ще напишем начало 18:30, например. Може да промените отново цвета и стила на самия текст, като запазите или премахнете дадени полета. Ако желаете да преместите няколко елемента наведнъж, просто с задържане на мишката и бутонът Shift, може да ги изберете и да ги групирате, като в случая виждате как става преместването. Виждате тук отдолу има полета за имейл и сайт. В случая сайта може да го премахнете и на негово място, например, да напишете своя телефон, както ако прецените да оставите имейл за връзка към учениците и учителите. Ето така поставяте данни за контакт, като в случая това училище е доста симпатично, но ако искате да подберете друга фигура за поканата, отиваме на меню елементи и изписвате какво търсите в съответната лента. В случая аз ще избера едно друго училище, на което ще променя цветовете, така че елементите да съвпадат. Може да използвате вашите училищни цветове, ако желаете, и съответно да го поставите отново горе-долу на същото място. Ако съответно дизайнът ви се струва малко празен, изберете някакъв допълнителен елемент. Например, аз ще поставя два облака и с това нашата покана за родителска среща ще бъде напълно готова. Ето виждате, в рамките на 5 минути успяхме да направим този завършен вариант, като в случая това, което ви остава, е да я изтеглите и изпратите в групата, която евентуално вече сте създали с учителите.